Добро утро, добър ден и добър вечер, драги зрители и драги радиослушатели. Днес ние, пияниците, разсъждавахме върху една много актуална тема за бъдещето на правителството. Бъдещото правителство. Пием от талюта ракия и изпихме кело повече, за да можем да достигнем до верния извод. Къде се крие любовта към правителството? Народната любов към правителството, или както се пее, къде си ти любов народна вярна? Разсъждавахме и установихме. Ами точно тази любов, драги зрители и драги радиослушатели, тази народна любов към правителството се крие единствено и само в силния му десен крак. Този крак, който е обут в точно една стандартна хубава кубинка от байтошо време, същите уния кубинки, които едно войниче можеше да навърти близо 60 000 км по гори и черни пътища, без да се скъса. Точно с такава кубинка обут десния крак на народа, в който е съсредоточена цялата му народна любов към правителството. И така, драги зрители и драги радиослушатели, много партии усетят тази любов, която ако ни отвърнеш с любов, на любовта винаги трябва да се отвърне с любов, но ако ни отвърнеш с любов, тя се превръща в точно толкова силна омраза. И така, драги зрители и драги радиослушатели, още на времето народа отдаде любовта си към СДС. Къде е СДС? Влачи са в коалиция. Любовта отдаде и към оня, как му беше с прякора, царя. Да, ние имаме царство, но си докарахме цар. Отдадахме му любовта си и после получи ретника и изчезна. Така, сега в момента имаше един такъв народ, сега ги чуваме, че се пререгистрират няма такава партия, след като получаха ретника от народа, чрез любовта народна. Също още доста партии ги изпаднаха под този 4% брак, защото любовта се е съсредоточила точно в този десен крак от кубинката. Драги зрители и драги радиослушатели, сега бъдещото правителство точно това го казваме. Да любовта се отвръща с любов. Не отвърнете ли с любов, тая любов се превръща в омраза. А тая омраза притежава един силен десен крак и една кубинка. Така, написал съм песента "Любовта на крака". Крака пей към правителство. Обещавам, че няма да ви ритна. Обещавам ви многото власт. Обещавам, че няма да ви ритна. Обещавам ви многото власт. Обещавам ви власт, обещавам ви власт. Обещавам ви много неща. Обещавам ви власт, обещавам ви власт. Обещавам, но само за сега. Чао!